А сега поетичният кът на Дот. Обувката. Имаше една старица, живееше в обувка и вътре такава неже. Благодаря. Току-що направихте посещение в поетичния кът на Дот. Дойде и нашият аниманяшки час. Да се представим тук сега пред вас. Няма да оставим никого да дреме. Ставайте и гледайте, за аниманяците е време. С вас са братята Уорнер. Сестра им Дот. Побъркахме наоколо целия народ. Заключиха ни в кулата. От нас се отърваха. Но даже не помислите, че така ни спряха. Никой да не дреме. За аниманяците е време. Дот е сладка. Яко як. Лако пък не е глупак. На Клинтън такта отмерва с крак. Никой да не дреме. За аниманяците е време. С нас са Брейн и Пинки. Откачените картинки. Добрите момчета са опасни. Но на слапи са и ясни. Батън с Минди гони. Рита пее за милиони. Сценарият ни липсата го хвана. Ще падне веселба голяма. Никой да не дреме. За аниманяците е време. Сключихме договор за щуро изпълнение. Да го изпълним, имаме намерение. Ние сме аниманяците луди без съмнение. Разни неща са наред. Аниманяци! Пълен напред!